Аз даже ти го написах в групата, значи според мен тримата защитници отзад печелят едно нещо и това е, че Сангарето е блокиран. Второто, което е, видяхме, че пак почнаха с грубите фаули, имам предвид настъпването на Сола. Третото, което е, в момента Баба почва да навлиза в силна форма и то се усеща много осезаемо. И мисля, че тук матча вече отива на някакъв разгром и е време Дон Хулио второ поре да пусне Рупанов и може би Рилдо, за да може малко да забавят матча, защото матча отива на голям разгром. Ще играят ли за гол на Рилдо? Мисля, че е време Рилдо да вкара гол. Не очаквах да е срещу Монтана, но ако го пусне, мисля, че голям шанс има да вкара гол. Другото, което ми направи впечатление, че Алдаир се включва много добре, но показва малко качество на лаковост. Там дето направи много хубав пробив, Сангрето беше сам до него, но не му подаде, реши да стреля. Но все пак мисля, че този състав от днес е много добре. Мисля, че Вали Петков изобщо не му се усеща липсата. Колко близо е Левски до титлата? С тази игра мисля, че Левски е единственият отбор в тази група, който играе в футбол. Всички останали отбори играят всичко останало, но не и в футбол. Играят антифутбол. Ритане, бавене и така нататък, Левски наистина играе в футбол. И прогноза за крайния резултат? Мисля, че Левски скоро не е правил 7. Мисля, че е време. Добре, благодаря, ще се чуем след мача. А за вас резултат? 0-5, още един. Мислите, че всичко ще приключи бързо? Още един с Рилдо и това ще бъде. Аз залагам на 0-7. Всичко е след мача. Хайде. Окей, айде.